нещата отиват на голям празник. Сега Павлов, Павлов може да шутира. Не, Лапчиев го прави 3-1 за Локомотив София. Григор Лапчиев вкарва втория си гол в матча с този красив удар. Локомотив София още веднъж. Добрата игра на Томислав Павлов. Как успя да чукне топката към своя съотборник и истински майсторски Григор Лапчиев успява да направи